така, здравейте YouTube потребители, аз съм Родява и с мен е Киродия. Днес ще снимаме клип пак в Normalcraft. Сега предвидели сме в този клип малко да покупаем, защото нямаме много диаманти и такива работи. Не че може да си купим, но искам малко да покупаем. Ето, аз му викам, че подам на скелет. Добре, да ходим направо първо тук да затвора. Ти, ако искаш, слизай. Ама изчакай да ти покажа. Чакай да ти покажа къде ще бъде, къде ще купаем. В смисъл, защото нали само напред спаунера на паяци. Добре, сега. Ела, къде си? Долу. Чакай, ела тук така. Ела тук, където е голямото заводи. Само надолу, кога следващото минути. Аре, бе, идваш ли? Да. Нещо малко ми заби Майнкрафта, не мърдаш. О, крипър! Къде си, бе, човек? Той гръмнал тук, разрушил, бе. Имаш ли такова релси в тебе? Да, 3. Добре, слагай ги тука. Няма да стигне. Само 3? Да, ето ти. Не може да си само 3. Тук има. Това е точно. Как само 3, бе? Вече ги няма. Те са в тебе. Чакай, бягай. Абе си сега няма да се занимавам. Това по-колко. Добре, айде, ела. Да ти покажа къде ще купаем. Ето, тук. Тук ще купаем. Ти къде си? Ето тук почваме да купаем на. Къде си? Ние имам. Знам един дънджен, ама ние вече сме го експлорнали. Там в него бях намерил спаунера на скелети, ама не знам точно къде. Много бавно копаеш, бе. Много ме връща. Виждам, че нещо много ми забиваш. Мисля в самия Майнкрафт. Добре, сега е момента да ви кажа да се абонирате. Да дадете положителен вот за клипа. Добре. What the fuck? Това е тази руда, бе. Чакай, каква е тази руда, бе? Това е... What the fuck, това е Iron смеча. What the fuck, виж какво е яко, бе. Ника сме нови с текстчера пака и някакво странно човек. Виж какво е яко, бе. Това е такова Iron. Не ме удрил, бе, човек. Отново ме връща. Какви ли ще бъдат диамантите? Добре, сега целта ни е да намерим диаманти. Искаш диаманти на 48 ниво? Ние сме много тъпи, трябваше да копаем надолу. Добре, почваме да копаем надолу. Добре, сега можеш ли да ми кажеш тук ще точа? Добре, копай си от твоята страна. Копаем до 9-то ниво, защото там има много лава. Как връща, бе? Малка ти, бе. Лего е! What the fuck, бе?
Ей, Мен. чакай бе, сбърка го е. Гледай го, ти го сбърка. Оставай, продължавай. Гледай, кама връща. И мен. Между другото, с текчър пака, Cobblestone е много готин, може да направим нещо от него. О, fuck dirt. Гледай, къде ма върна? What the fuck, бе? Добре, ай кажи ми сега, това човешко ли? И мен 100 пъти ме връща. Ба гледай го, е! А той дърт малко тук ме съмнява, ще има нещо. Гледай го, кама връща, не може чупа един дърт, бе! Добре. Това вече преля графиците. Кога баш нямам ли намери да лаги, бе? Бах ти тъп. Не. Яки сървъра, ама много лаги. Трябва ти торчове имаш ли, бе? Имам. Тогава за какво само аз лагам? Оф. За мен само връща. И мене. И това май е злато. А не, да, това май е злато. Къде? Чакай, ще кажа. Ето тук. Ето злато. А? Злато е. Не събирай го. Не е от моята страна. Аз не мога да взема. Готово. Дай го. Тук е почти като Cobblestone. Много мрял текстчър пак. Някои неща са просто много гадни. Аз намерих айрон. Абе, събирай го. Майко, това много ме дразни вече. Взема го джаз на зимицата. Пак намерих. Да, извиняваме се много за лага, но проблема е на хакера 5. Намерих айрон. Да ти го пропуснал. Ба, човек, ще ми кажеш ли това нормално ли? Аз намерих редстоун. Я чай да го видя. What the fuck, като марихуана. Добре, ние нивото не следим. О, девето тук. О, чакай, ти копаш много надолу. Ела тук, където съм аз. Ти почти стигна до бедрок. Ела тук, където... Не това копче, където съм аз. Ето тук е девето. Давай, тук ще копаем. Копай насам, аз ще копая насам. Редстоун. Ако намериш диаманти, кажи да дойда да снимаме как взимаме диаманти и край на епизод. Ето това ми е любимата фигура, когато копая. Бам, ти си вря. О, редстоун. Имаме доста. Даже Minecraft 301. Мен ме изкара от сървъра. Добре, дами и господа, сигурно това ще бъде за клипа, защото доста лагва и ни изкара. Добре. Всъщност аз влязох, но ще ми видят паролата. Затова това ще бъде за клипа и довиждане.